А чакай да се, да се облеча малко добре. Да се не... Благодаря ти, да, ме, добре. Ема, остави. Ето един от последните това... българи в Бобощица. Ще ти... Че няма да ти оставят в границата, че човето е конешка там, не е това човек. Как се казваш ти? Ильо Конешка. Ильо Конешка. Тук колко българи останаха в селото да живеят? Па сега не, дали е се някой 25-30. Човека? Люди, човека. Ама само тук, 6 знаят да говорят на български. Само 6 сега, само 6. Другите къде отидоха? Има една работа, чинки. Много от нашето село се учени по високи школи. И се от Ирана, в Корча, в другите места така. От времето, от кога се изгоре селото, от тога се побегнае. Те кога е изгорено селото? На 44-та година. От кого е изгорено? От ние име метро колаборанти са немците, бали комутар се звърши, балисти да. Тие бе много лоши люди. Много лоши. Тия не го сгаде това. И хората избягах? Изкради всичко, че имахме. Но имахме два кони и две коните. Една крава със телето. Дома не оставили нищо. Нищо. Дур и не знам какво видите. Фурцата на чевлите. Нищо не оставили. Всичко. А ти си инженер? Я и брат ми си от дома не побегал, не. Кога идва е тука, тия не. Не, просто, да не. Тия бе само мюслимани, всички. Кога чувахме нещо от някоя див, бърга в планина. И там се един ден, два, три, в планина. Ноча деня. А брат ти къде сега? Ми умре, има две брати. Ама къде? Тук ли са били или? Селото ли? Тогас. Да. Та тогас бе село бе. Ама отишли са някъде да живеят на друго място после? От Ирана бе се работа. Имам два други братя. Един я...